Временно се променя движението по железния мост. Повечето от селата в Асеновградска община все още са без каси за заплащане на електроенергия. Отново със злато се отличиха състезателите на спортен клуб Тритон Екстрим. Добър вечер, уважаеми зрители! На 2 септември вие сте с информационната емисия на TVSAT.com Дневник. Добър вечер и от мен. Този месец пенсиите ще бъдат изплатени 2 дни по-рано от обичайното. Изплащането ще започне още на 5 септември, а не както по принцип на 7. Причината за изменението в графиците е предстоящият почивен ден 22 септември. Обикновено изплащането става до тази дата. Сега обаче се налага да се направи промяна, така че всички граждани, които получават пенсии, да си ги вземат до 19 септември. 32 годишен асеновградчанин се издирва от Интерпол. Той е в неизвестност от 13 август. Владимир Печев е изчезнал от германския град Шмаленберг. Временно се променя направлението на пътя с предимство при кръстовището на улиците Съединение и Цар Иван Асен II в Асеновград. Причина за изменението е предстоящото затваряне за движение на моторни превозни средства по улиците 6 януари във връзка с започващия ремонт. От този четвъртък и в следващите 60 календарни дни с предимство на кръстовището при Железния мост в Асеновград ще са движещите се по улица Съединение, а не както беше досега. Припомняме, че моторните превозни средства, които се движат по направление Смолян, ще използват обходен маршрут през кръговото кръстовище на улица 6 януари и през улиците Марица и Съединение. В участъка от бившата Мандра до кръстовището с път 286 пък се въвежда еднопосочно движение на моторни превозни средства, което ще се регулира с светофарна уредба. Какви са начините за предотвратяване на масово неправилното паркиране в Асеновград? Този въпрос ви зададахме в сайта на TVSAT.com. Ето и резултатите. Трябва да се ограничи спирането на автомобили на непозволени места в Асеновград, смятат 50% от запитаните в анкета на TVSAT.com. Според тях е необходимо органите на реда да предприемат конкретни мерки. По тяхно мнение, такива са редовното следене за спазването на правилата за движение и прилагането на нужните санкции. 30% от запитаните мислят, че няма достатъчно паркоместа в града и това е причината да спираме неправилно. Други 7,5% считат, че трябва да се въведе синя зона за паркиране. Водачите на моторни превозни средства трябва да си припомнят правилника за движение според 6% от зрителите ни. За едва 3% от анкетираните няма проблем с паркирането в Асеновград. EVN поиска повишаване на тока с 17,9% от 1 октомври. Енергодружеството вече е внесло заявление за нови цени на електроенергията в Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Според ръководството на компанията, увеличението се налага, за да може да бъде осигурена по-добра услуга на клиентите. Позицията на служебния министър на икономиката и енергетиката Васил Щонов е, че увеличението на цената на електроенергията трябва да се случва плавно в дългосрочен план и едновременно с подобряване на икономическото състояние на страната. Докато според председателят на управителния съвет на EVN България Йорг Золфелнер, такова увеличение е нужно, защото мрежата се нуждае от инвестиции. Повечето от селата в Асеновградска община все още са без каси за заплащане на електроенергия на EVN. Това показва проверка на TVSAT.com. Последните 2 онлайн каси по селата заработиха вчера в Конуш и Патриарх Евтимово. EVN откри 2 нови каси за заплащане на битовите сметки за ток. Така наречените онлайн гишета заработиха успешно само преди ден в селата Конуш и Патриарх Евтимово. За сега обаче десетки села в община Асеновград остават без онлайн връзка с енергийния оператор. Такива са Златовръх, Козаново, Новаково, Боянци и други. Жителите на населените места, в които няма каси на EVN, се оплакаха пред TVSAT.com от кратките срокове, в които трябва да платят консумираната от тях електроенергия.
Живеещите в гореспоменатите села имат на разположение едва 15 дни, за да заплатят своите задължения. Причината е, че служителите от Български пощи събират плащанията за ток от 10 до 25 число на месеца. След тези дни потребителите на електроенергия от селата могат да погасят своите задължения на касите в Асеновград. За възрастните хора обаче това е доста голямо неудобство. Поради липса на превоз или по-трудното си придвижване, те търсят близки и познати, които могат да платят сметките им в града вместо тях. Екологията, опазването на околната среда и интересни факти за изобретенията са основни теми, които бяха поставени на вниманието на децата, включили се в проекта "Ваканция в библиотеката". Инициативата се проведе за пета поредна година в Асеновград, а днес бе заключителната среща на организатори и участници. Интересна разходка ретроспекция стартира последния ден от "Ваканция в библиотеката", провела се в Асеновградската библиотека. С интересна разходка ретроспекция стартира последния ден от "Ваканция в библиотеката", провела се в Асеновградската библиотека. В презентацията бяха представени материали и снимки от 2011 година, когато малките участници са се включили в инициативата за първи път. Ето какво още научиха мълчуганите в градска библиотека по време на летните месеци. Най-важното, което се надявам да са научили, че библиотеката е едно много хубаво място, в което се случват много приятни, забавни неща, полезни и интересни, че това е един център на знанието. През тази година ги занимавахме изключително с екология. Научиха освен това как да опазваме природата чиста, за да бъде достъпна и за следващите поколения. Научиха много интересни неща за изобретенията, които са част от нашето ежедневие от живота ни. Разбира се, в програмата имаха възможност да изявят своите способности и таланти, като подготвяха изпълнения на танци, на песни, фокуси и много други подобни неща. На какво се научи във "Ваканция в библиотеката"? Да чета, С какви дейности точно се занимавахте? с танцуване, с игри, Кое ти беше най-интересно? танцуването. Книгите са най-важни на света. Интересно ли ти беше? Да. Научих, че най-важното е да мечтаеш и да вярваш в мечтите си. И да ги постигаш? Да. А с какви занимания се занимаваше? Гледахме презентации и правихме различни неща. Рязахме, рисувахме, казваха стихчета, танцуваха, пяха. Кое ти беше най-интересното? Танцуването. На много неща. Например? На рисуване, на танци. Кое ти беше най-интересното? Танците. На танци, на игри и на рисуване, на пеене, на танцуване, на много неща. Възстановка на събитията от 6 септември 1885 година ще бъде част от програмата на община Пловдив по повод честването на Съединението на България. Спортни мероприятия, поднасяне на венци и цветя на паметници с историческо значение, откриване на изложба и още куп събития ще съпътстват празничния ден в града под тепетата. Честването на Съединението на България в Пловдивска община ще започне още в 9:30 сутринта. Тогава ще бъде даден стартът на 39-я международен мемориален маратон Съединение. Той ще тръгне от площада в град Съединение, а финалът му ще бъде позициониран на площад Съединение в Пловдив. Веднага след това негово високо преосвещенство Пловдивският митрополит Николай ще отслужи тържествен молебен. Официалната част на празника ще завърши с поднасяне на венци и цветя на паметника на Захари Стоянов, както и на паметната плоча на Райчо Николов. В програмата са предвидени и концерти на Духов оркестър Пловдив, както и на фолклорен ансамбъл Тракия.
Комитет Родолюбие пък ще направи възстановка на събитията от 6 септември 1885 година. По-късно ще бъде открита и изложбата «Светът на Яворов», посветена на 100 годишнината от смъртта на поета. Честванията по повод Съединението на България ще завършат с тържествена заря проверка на площад Съединение в Пловдив. Следва валутната информация за утре. Отново със злато се отличиха състезателите на спортен клуб Тритон Екстрим Асеновград. На международното състезание по триатлон, което се проведе на гребната база в Пловдив, младите асеновградчани си спечелиха 2 златни, 1 сребърен и 1 бронзов медал. Спортното мероприятие се организира в града под тепетата от пловдивския клуб 3 Екстрим за 4-та поредна година. В състезанието участие взеха стотици спортисти от множество български градове. Включиха се още и състезатели от Гърция, Сърбия, Турция и други съседни на България страни. Представителите на Асеновград бяха общо 15, като всички са спортисти в клуб Тритон Екстрим. Сред тях с злато в своите възрастови групи се отличиха Христо Йовев и Цветелина Начева. Алис Исмаил зае 2-та позиция, а Фатма Али се нареди на 3-то място. През следващия уикенд тритонците ще вземат участие в още 2 големи състезания по бягане и ролкови ски, съответно в Пловдив и Сапарева баня. С приятелска среща по волейбол ще бъде отбелязана 60 годишнината от основаването на мъжкия волейболен клуб Чавдар в село Леново. Първият си матч тимът е изиграл точно преди 60 години срещу отбора на Искра. Тържественото честване на годишнината ще се състои на 6 септември в село Леново, като ще започне в 17 часа. Началото на празника ще бъде поставено с официална церемония по повод Съединението на България. След това ще бъде изигран и волейболният матч между сборни отбори от селата Леново и Искра. Пловдив ще бъде домакин на световното първенство по гребане за младежи до 23 годишна възраст през 2017 година. Това стана ясно по време на редовния конгрес на Международната федерация по гребане, който се провежда в Амстердам, Холандия. Във форума участват настоящият заместник-кмет по спорта, младежките дейности и социалната политика на Пловдив Петър Зехтински, предшественикът му и кмет на район Централен Георги Тютюков, както и представители на организационния комитет Иван Попов и Даниел Христов. А сега вижте още веднъж водещите новини. Временно се променя движението по железния мост. Повечето от селата в Асеновградска община все още са без каси за заплащане на електроенергия. Отново със злато се отличиха състезателите на спортен клуб Тритон Екстрим. Уважаеми зрители, с пожелание за хубава вечер се разделяме до утре. Приятна вечер!